Дай, можеш. Дай. Вярвам в тебе. Ама завърти си хубаво. Айде, братово. Айде, прехвърли. Не мога. Не мога да фърша от град. Как си пръс? Нищо няма. Не. Ще ремонтираме. Не, виж. Ти си идиот. Айде, метни го това в другата ограда, да не заподозрат. Поне да е. Купа не мога да видя, че не мога. Поне си мисля, че са съседите, момче. Айде, давай, айде, давай. Не мога, брат. Вярвам в тебе, айде, давай. Я опитай се 3 пъти, но повече. Дай пак, дай пак. Купа се няма там в YouTube. Айде, айде. Да не ме пути, бе. Та пак. Там, не от близко. Е от тук, да. Ела там, дай. Дай. Купа, Аксай, ти си просто не можеш. Дей са. Сега ще хвърля. Чемпион, бат! Yes. Ела ти покажа къде си чупил гарата. Не се ме щупил ремонт така. Не се ме щупи, бате. И то бути пада, бате. Не ремонтираш. Ама това е... По гората нагоре. Това е нещо... Давай се нагоре. Ама това е нищо.